Не знаете това за ароматизаторите с пръчици. Оказва се, че много хора не знаят как правилно да използват своя ароматизатор с пръчици, така че максимално дълго да се насладят на неговото ухание. Ето какви са нашите съвети. Ароматизаторите от Tinea пристигат в комплект с ароматна течност и стъклена бутилка, където да бъде изсипана тази ароматна течност, като точното количество зависи от размера, който сте си купили, дали е S, M или L, като ще намерите милилитрите, които трябва да се изсипат в ето тази картичка, която пристига с ароматизатора. При себе си имам размер S, така че наливам половината от течността. Поставям половината пръчици, защото пространството ми е малко и не искам аромата да е прекалено натрапчив, а по-скоро нежен и приятен. След половин час обръщам пръчиците наобратно, за да могат да се напоят хубаво с аромата и той да се разпръсне в цялото пространство. Всеки ден може да обръщате пръчиците наобратно, а всяка седмица да доливате малко от течността, така че пространството ви винаги да ухае невероятно. Посетете сайта на Tinea, за да изберете своя нов любим аромат.